Здравейте и добре дошли в най-шумния и бързо говориш бити канал в YouTube. Аз съм Мики и днес ще си говорим за моят мини AliExpress haul. AliExpress е едно свещено място, което открих още в ученическите си години и съм сигурна, че като много от вас съм имала кофти в преживявания, но масата ми преживявания са много добри. Може би защото прекарвам супер много време да подбирам от кой какво точно си купувам. И последно време започнах да експериментирам с купуването на козметика. Преди да започна сериозната част на видеото, един дисклеймър. Тук няма да видите реплики, имитации, няма да видите нещо, на което пише Calvin Klein или Kylie Jenner или Anastasia Heverly Bills. Нищо от този сорт. Може да видите дюпс. Влагам много енергия, за да открия продавачи, които са надежни, продукти, които са надежни. Голяма част от продуктите, които ще ви покажа, са на магазини, които си имат фирми, имат си инстаграм, имат си сайтове и така нататък. И съм им прочела и съставките, защото гледам и на опаковката да има списък с съставките, така че имайте това предвид, когато вие си купувате нещо от AliExpress. Така или иначе не съпортвам имитациите и репликите, даже бих ви препоръчала и вие да не експериментирате с неща, които на външен вид на Kylie Jenner, но струват примерно 5 лева и няма никакъв шанс да са на Kylie Jenner. Имайте предвид откъде какво си купувате. А и още нещо, този път съм заложила повече на единичните козметични продукти и не съм купила никаква палитра, просто реших, че имам супер много палитри и исках да си разширя колекцията в друго отношение. Затова ако ви е интересно, за продуктите, които от част, които са на лицето ми и за това какво друго съм си купила, оставете да гледате. Започвам с балсамчетата за устни, които си поръчах. Едно от тях е на в момента нося. Има лек прасковен оттенък. Това е това супер сладоранско нещо, което прилича на смути. Даже отгоре супер яко се виждат и като ледчетата. Моето е с грейпфрут. Поръчах едно с прасково, но го подарих, затова не мога да ви покажа. Излиза по този начин вътре, отваря се така с развинтване. Имайте предвид, че всичките балсами са оцветяващи. Да разнам, аз имам много кръвоснабдени устни като цяло и не мислех, че ще си личи, но наистина има цвят, сега ще ви покажа. Даже розовото, което подарих, също имаше цвят. Много е хидратиращо и много добре се усеща на устните. Както знаете, ако сте гледали други мои видеа, аз имам доста изсъхващи устни и това много добре се усеща. Просто това е толкова сладурско. Следващото балсамче, което си поръчах, дойде в ето тази сладка опаковка и отново го избрах заради опаковката му, защото съдим книгата по корицата. Той изглежда така като сладолед. Почти съм сигурна, че има оригинален продукт, на което това е дубликат, но не съм сигурна коя фирмата, не мога да се сетя в момента. Избрах това, защото си мислих, че първо е по-светло червено и защото си мислих, че ще има ефектът на примерно тези балсами на устни на Нивея с череше или с капина, които са с червен оттенък и би освежавал устните ми, но това определено има много-много цвят. Първо е течно, не толкова като балсам, колкото като бланд и е доста червено. Това са цветовете, т.е. това е наслоено, това е с един сводж. Апликаторът е много удобно, има кладенче, аз много ги харесвам такива, тип Maybelline Superstay Matte Ink, защото вътре задържа продукта и по-лесно се наслоява, плюс това острото връщи ти позволява да си очертаеш устните без да се налага да използваш молив преди това. Но имайте предвид, че е много цветно, даже и по-светлите също мисля, че са толкова цветни, просто явно балсамите им не са като нашите, а залагат на отцветяване на устните. Та това общо взето не го използвам само по себе си, защото имам чувство, че ми прави устните по-тънки, те и без това не са много големи и по-скоро усагам върху някое червено-матово червило за глянцов ефект. И става много красиво. Следващото червило, което взех, е на по-известна фирма, която се казва Focalure. Те имат и... или... знам, Focalure. Така. Защото последно време се заребих по металически червила и се опитвам да си събера няколко. Това е много красиво, но си поръчах цвят, който на снимката изглеждаше много по-различно. Това е цвета, гледала съм номера, но просто изглеждаше доста по-светло и по-лятно и прасковено. Не, че не ми харесва, но имайте и това предвид. Чечицата е съвсем обикновен апликатор. Нанася се много красиво, но трябва да се наслои, за да има този ефект, който реално имат металическите червила. Другото, което е, което трябва да знаете, е, че е матово.
т.е. изсъхва на устните. Не стои като гланц. Първият път, когато го ползвах, го нанесах без балсам отдолу и имах много сухо усещане и в началото устните ми леко лепне, който много често се наблюдава при матовите червила, но когато слагам първо балсамче за устни някакво безцветно и слагам отгоре червилото, нямам такова усещане. Тъй като изсъхва по-сърл, по-натурално от примерно червилото ми на бежка, го топвам с ето това бижу, което си купих от Гърция. Това е гланд за устни, съвсем обикновен, вътре с златни частички и така се получава прекрасна комбинация. Много често го нося, това е последно време любимата ми комбинация. Това червило е на... Защото е на гръцки? Ох, ще ви го оставя в дескрипшена. Почти съм сигурна, че това е дюб на един страхотен гланд за устни на Yves Saint Laurent. Но това беше май 3 евро или нещо от сорта, на Yves Saint Laurent сигурно е 30 евро, така че ако някъде... А, Dustin Cream! Dustin Cream! Ако някъде видите това нещо или нещо подобно, вземете си и комбинацията е страхотна. Доста често в последно време снимките ми в Instagram с козметика са тази комбинация. Супер красиво и придава по-обемист ефект на устните. Ако имате по-тънки устни, гланцовете са your go-to, ако искате да имате по-илюзорен ефект за по-големи устни. Следващото бижу, което намерих, е ето тази очна линия. Ето тук ще ви оставя снимчица как съм я ползвала и как стои. Исках да си намеря affordable очна линия, която да е качествена и да е в ето този син цвят, кралско синьо. По принцип използвам най-вече на NYX. Обаче тези очни линии на них цветните имат много странна формула и ако нанасяте няколко пъти едно върху друго, един върху друг продуктът, им се отлепят, започват да флейкват оф и това е супер неприятно. Също така доста бързо изсъхват. Никак се го гледате това, не знам дали просто се налага да е така формулата заради постигането на цвета, защото е доста пигментиран. Но исках да намеря нещо, което да замести NYX и си поръчах тази. Обаче тази очна линия е металическа. Я ще сложа и двете една до друга, за да видите разликата. Много е красива, но не е матов ефекта и не замества NYX напълно. И другото, което е, изисква повече насояване. Това тук по-бледото е металическата, а тази е на NYX. Купих си още една очна линия, защото какво би бил един мой хол, ако не си купя нещо брокатено. И отдавна искам такава брокатена очна линия, за да мога да си правя готини кът кризове. Тази е розова, защото се почувствах доста пролетно, когато пазарувах. Прекрасна е, това е нещо, което наистина препоръчвам и е на Popfill, което е другата известна марка, която видях, че си имат магазин и така нататък. Много е удобна и защо не ми щипе на очите, защото това по принцип е проблем при такива продукти заради байндинг продукта, който трябва да съдържа, за да задържи руката на лицето. От две нанасения вече може да постигнете по-плътен ефект и наистина е страхотна. Много, много ми харесва. Даже ви я бях препоръчала в блогпоста за намалението на AliExpress, ако сте го видели. Това е моята очна линия. Аз я нося. Даже я носих в Азербайджан един ден, цял ден, обикаляне извън града по разни сайтс и не беше мръднала. Наистина не беше мръднала. Много добро попадение. Следва бижуто на това видео. Ето това съкровище. Като цяло съм огромен фен на глитър неща, които се нанасят по лесния начин. Тоест не да си вземеш луз глитър и съответно да си вземеш и база за глитър, ами просто нещо готово. И търсих нещо, което да е качествено, което да не се обривам, което да се нанася лесно и да не се изчиства и да не пада и да е плътно. Видях тези, които бяха адвартайзнати в AliExpress като продукт за лице и като продукт за коса. Не съм го слагала на косата си, защото утре съм на работа и златно попадение, защото този ефект е от едно нанасене. Не съм го наслоявала. Толкова лесно се работи с това нещо. Не пада. Ако в момента така направя, ще имам, но ето, имам супер малко fallout и стои. Пробвала съм да го нося, даже ако сте видели, имах една снимка в Instagram в пастелни сини и розови цветове. Това е продукта, който съм използвала. Този път просто исках да ви покажа, че може да го съчетаете и в червено, и в по-огнени нюанси, защото тук вътре има розови и златни частички. Не знам дали светлината ги улавя. Много, много е роял. И става страхотно и за фестивали. Аз, както знаете, обожавам фестивали да се гримирам по тая тематика. Това беше, мисля, че най-скъпия продукт към 3 долара, ако не се лъжа, всичко друго беше под 3 долара. И дойде в тази супер сладка опаковка. Марката Yukimbi, те също си имат Instagram и магазини и така нататък. Това, което мога да ви кажа за този продукт като формула за работене е, че това, че излиза по този начин плътно от едно нанасене, може да бъде и малко disadvantage,
Недостатък, недостатък. Защото, примерно, тук исках да го разнеса по спарал, да го поразнеса така, да не е толкова плътно, за да има като преливащ ефект. И ми беше леко трудно, просто трябва да поработите с него няколко пъти, докато свикнете. В смисъл, нанасли се го тук и с каквото останало почетката съвсем бързо, много бързо, защото много бързо изсъхва, го разнасяте по-нагоре. Работех с такава четка за рисуване, но може да работите и с пръсти, сега ще ви покажа колко красиво се случва и че не ви лъжа, че наистина е толкова плътно. Ето по този начин изглежда на пръста ми. Та-ра-та-та-та! Купих си нещо, което беше за моя щастие единствения провал в този хол, защото тук има към 10 неща. Това са ето тези течни сенки, които ми приличат на дубликат на стила и много искам да имам стила, но нямам 30 там долара или 20 долара, не знам колко струват. Това обаче според мен е с изтекал срок, защото смърди ужасно налепило, също така нищо не излиза на четката, т.е. е изсъхнало. Знам дали ще видите, че даже се вижда, да, вижда се дупката, т.е. няма никакъв продукт в кладенчето. И се оплаках и просто ми рефъннаха парите, затова това изобщо няма да ви го препоръчвам. Най-сетне и се здобих с мини четчица в русалски стил. Имам целият комплект за лице и за очи, но нямах такава малка. Имайте предвид, че са доста малки, не са много големи, ето колко е голяма върху ръката ми, аз имам малка ръка попред. Та, удобно е за нанасене на фондитен, но трябва да е доста течен, не от тези, които са по-като мус, защото ще започне да оставя следи на лицето ви и трябва да работите бързо, за да не изсъхне продукта в кожата ви. И за да не започне да остават. Но като цяло обжето се е взех за глизотията. Другото нещо, което е за по тематика фестивал е... Отново фанфари. Та-ра-та-та! Ето тези кристали за лице, които се разкъсвам между това да ги пазя за лятото, когато имам възможност да отида на бич парти, на фестивал или на нещо от сорта, или да ги включа в някой грим, защото ми се свидя да ги ползвам даже. Признавам си. Това е чиста имитация, ако не е абсолютно също нещо, което продават в The Gypsy Shrine. Почти съм сигурна, че The Gypsy Shrine ги купуват от AliExpress и просто ги брандират The Gypsy Shrine. Няма значение. Важното е, че са евтини. И финалният продукт, който си взех, са декали, т.е. като ваденки за нокти. Цяла страничка с badass картинки, защото ние от Варна сме badass bitches. В смисъл, ако не сте от Варна, да ви кажа, в Варна сме двете крайности. Моят характер също е такъв, аз съм двете крайности. Ние сме рапъри и челгари. И сме и двете. Та, Варна е черна, Варна майка. Имам badass варенки. Как се ползват тези раби? Слагате си базата за ногти, слагате си ако искате някакъв цвят отдолу, изрязвате картинката. Аз намерих, че е по-лесно да сложа картинката върху ногтите, за да задържа отгоре моко тампонче, след което слагам пръста под чешмата, докато съвсем се разтвори лепилото, което държи варенката върху хартията и тя се отпечата на ногтите ми. След което съвсем лекичко минавам, ама много леко, за да не оставя отпечатък, минавам леко с пръст, за да изгладя линиите и минавам отгоре с топ лак. Стои наистина много красиво. И това беше всичко, което си купих от AliExpress. Сега идва най-яката част. Тъй като станахме, продължавам да се цапам, тъй като минах 500 сабскрайбъра в YouTube и то за толкова бързо време и ми пишете толкова мили неща. И защото имам рожден ден през пролета, нали, в този сезон, този период, няма да ви казвам кога точно, да не вземете да разберете кога зодия съм и да ме отхаресте заради това, защото има хора, които следят по зодията. Аз не съм от тях. Първото нещо, което питаме, коя зодия си. Шегувам се. И защото беше Велик ден, а това, което съм ви приготвила да ви подаря е в формата на яйчица и това са не други, а Surprise X на iHeart Revolution, моята любима марка, любима drugstore марка, защото имам и любима high-end марка, но не, няма да говорим за мен. Това е за вас. Така. Това съм ви подготвила да ви подаря на две от вас или на двама, тук не сме расисти. Двама от вас ще спечелят по едно от тези яйчица. Единственото, което трябва да направите е да отидете в Instagram, където ще е качена снимка с продукта и да... О, муха! Ужас! Така, за да се включите в giveaway-а, трябва да намерите снимката с тези продукти в Instagram профилът ми. Да ме фолунате в Instagram и да тагнете в коментарите приятел или приятелка, които се кефят на гримове и ще споделят нашата обща страст към козметиката. И по желание може да се сабскрайбнете в YouTube към мен. Към мен в YouTube. Към мен. И по желание може да се сабскрайбнете към мен в YouTube, защото you're my peoples. Това е толкова як продукт. Тук има сенки и хайлайтери и съм взела в топли цветове, защото реших, че това ще е по-wearable,
вместо да взимам това, което си купих на себе си, а именно лилавото сърчице, ще ви кача и сложа снимка, за да видите за какво става въпрос и какво може да спечелите. Супер, супер са сладорански и са оригинални, въпреки че това видео беше за AliExpress, това нещо съм го поръчвала от марката, от фирмата им, така че няма се представяте, да, всичко е legit, всичко е на масата, защото аз съм откровен човек. Понякога до болка. Надявам се и да съм ви вкарала в Coachella mood, защото аз предел съм в Coachella mood и се надявам да... Оле! И се надявам да имате един прекрасен следобед, сутрин, вечер, нощ, когато да гледате това видео. Благодаря, че гледахте! Фокалюр? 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 Какво да ви кажа?